От дете търся онова нещо, което да ме направи цяло. И доста начини са прибягване към наркотици. Така бях в един хотел, в един автор след парти. Че си казах, аз или трябва да се самоубия, защото аз искам приказка. Едно парти, едно момиче беше дошло при мене и ми вика, така видя, хваща му за ръката, ми вика: Стефи, искам да хода да си извиня да д**кам. Добре, ако аз сега съм едно момиче, което не знае как и на къде да тръгне, какво би казал? Кое е първото нещо, което трябва да направи, за да поеме по този път? Той после ще работи. С мен днес е Стефани. Тя е на 19 и е артист. Но преди артист, за мен тя е едно бързо пораснало и справящо се само с живота дете. Занимавам се предимно с рисуване, социални мрежи, обработка на снимки, заснемане на видеа, още такива неща и отделно работя на още много места. Адски много места. Защо работиш на много места? Защото се издържам сама. И общо взето нямам много готин живот, нали, през розовите очила. Доста тежко детство имах и се разделих с родителите ми на 13 годишна възраст. Защо на 13 сте? Ами, майка ми ме заряза буквално. Отидохме в баба ми една вечер и тя буквално ме заряза и на следващата сутрин аз се събуждам и нея няма. Беше заминала за Германия. И поживях около седмица и нещо при баба ми, спала съм по приятелки. Като живот тогава те ударите, изобщо не мислиш какво се случва реално и искаш търсиш начини, по които да избегнеш този проблем, който имаш. И доста начини са прибягване към наркотици, алкохол и така нататък, което е много тежко за едно дете. То беше в компания. Да, и просто всички се бяха наредили и аз казах и аз искам, нали? Сама си казах, да, това ще го пробвам, харесам и пък да, и още, от това. Наркотиците до такава степен ти изкривяват мисленето, психиката и всичко, че ти даже имаш моменти, които не забравяш, не помниш. Мъдри хора са казали, че за да съществува един връх, е нужно да има низина. Така както за да има светлина е нужен мракът. В този епизод ще си говорим за пътища и уроците, които научава всеки един от нас, вървейки някъде там, от низината към върха. Намирам се малко преди Седемте Рилски езера. Днес съм тук като една следваща стъпка по търсенето ми в нематериалното и духовния свят вътре в мен. Виждате, че около нас вали. Аз не съм от хората, които ще търсят слънце или попътен вятър в пътя си нагоре. Дъжда няма значение. Не вярвам някой тук да е дошъл да търси някакъв външен комфорт. По-скоро всички тези хора, които виждате, че се качват нагоре, са търсене на нещо вътре в тях. А водата, знам ли, може да е за пречистване и за това да ни върви по вода. Знаете през колко много неща минах, когато на 23 години, т.е. от дете търся онова нещо, което да ме направи цяла. Просто да намеря хора като мен, защото си мислех, че не съм вред. Защото всъщност ние момичетата порасваме с приказки. И когато едно малко момиче стане девойка, тя започва да търси принцове. Започва да търси външната страна на нещата. И външната страна на нещата обикновено стига до много разочарования
И аз също бях толкова разочарована от света, че си казах, аз или трябва да се самоубия, защото аз искам приказка. Дойдох преди 22 години, пушех цигари, пиех ракия, така нататък. Това няма нищо лошо. Аз съм си правила индианска колиба. Вие не можете да си представите колко много неща съм си правила от момиче до 23, докато разбера, че всичко е било на една ръка разстояние, е било в България. Ходила съм в Индия. Всъщност съм правила доста дръзки неща, за да си докажа на този мозък, който търси нещо отвън. Той е като все едно някой може да направи щастлив. Глупости, никой не може да направи щастлив. Само ти можеш да бъдеш щастлив. Но как можеш да бъдеш щастлив? Ако намериш път към себе си, ако събереш онези парченца от преците ти. И ако случайно ти е тъмно, просто намери светли хора. Как изведнъж от едно нормално 13-годишно момиче, което да, има проблеми с семейството си, но не взима наркотици, как изведнъж тръгваш към това нещо? Как се случва? Почваш да излизаш в по-големи компании, които са по-големи от теб на възраст и които правят такива неща. Всичко от компанията. И също така и от компанията, нали? Защото като видиш как някой отива и се надрусва и както има проблеми, примерно се е скарал с гаджето си или майка му и баща му нещо са направили някакъв скандал и са малко така щихлахо, чекирики, нали? И то ти просто почваш да го искаш. И просто всички си бяха наредили и аз казах и аз си искам, нали? И така става. А какво беше първото нещо, което взе? Амфетамини. Да. И какво стана с теб? Почувстваш се малко по-така енергичен, по-общителен с хората. Мисля, че вече може да си говориш на много по-различни теми с тях. И общото да, заребяващо наистина, заребявате. Чувстваш ли се част от групата тогава, когато взе амфетите? Да. Че сте заедно, че сте приятели? Да. Компанията е наистина много важна. Адски важна е. Значи първо да кажа, от 5 часа насам ма пере амфета яко. В смисъл много ми е готино, на седното небеса направо. И това, което осъзнах по време на това изживяване, е свързано с щастието. Истинското щастие идва само и единствено от дрогата. Щастието идва от дрогата. Не го търсете на друго място. Това исках да споделя с вас, тази мъдра мисъл. Обаче изобщо не е това начин. И за съжаление го съзнах доста късно. Колко време? Около 3 години и нещо. Колко време може да взимаш без да стане сериозно зависим от тях? Николко. Веднага става сериозно. Зато или ще ти хареса, или няма да ти хареса. Това е като с технопартията. Или ще отидеш на технопартията и ще ти хареса, или повече никога няма да стъпиш на такова нещо. Или ще вземеш веднъж и... В кой момент чашата... Видях много грозни, отвратително грозни неща. Момичета направо размазани, плачещи се по земята, не знаеш ти какво се случва. Се вличаха с чисто голи, едва ли не, на публични места, нали. На едно партия едно момиче беше дошло при мене и ми вика, така видя, хваща му за ръката, ми вика, Стефи, искам да хода да си извиня да д**кам. И аз така казвам, добре, сега ще оправим нещата, обаче аз не съм мислила изобщо. И отивам и обикалям по партията, викам по 2 лева си. Тя отива до тоалетната и накрая сигурно около 20-30 лева и имах аз с един приятел. Даже това е, че Какво се случва в този момент? Просто мозъкът ти спира да функционира по този начин, че и не знаеш какво правиш и какво искаш да правиш. Мисля, че това, което правиш, е хубаво за теб и че се забавляваш, че ти е много готино и не чувстваш глад, не ти се спи. Мислиш за малко по-силен от другите, незнайно защо, за малко повече от другите, пак незнайно защо всъщност ти си просто наркоман и все още не си се осъзнал. Извинявай, да си виждала някъде нещо. Чай, че тя тук е. Викам, да, имам среща с нея. Че тя как ще е тук. Така. Аз следвам шапки. Аз нямам. Какво така ще да видя? Добре ли се? Всичко прибрах, да? Добре, мисля, че сме готови.
Следването на духовния път е един неразривен процес. И всеки ден ние имаме избор да останем там, където сме, или да направим едно малко придвижване напред. Да, всеки човек има тежки ситуации в живота, поне няколко. Това е неминуемо. Но аз намирам много по-голяма ценност и духовност в тези ежедневни малки преодолявания на матрицата. Защо от всички спирки, които си имала, избра учението на учителя, ако мога така да кажа? Ами защото го чувствам. Няма нужда от обяснение, просто го чувствам. Той е в мен, той е в кръвта. И като дойде тук тревичките, скаличките, разбира се, цялата природа, планината. Но какво е планината и природата без братството? Всеки един от нас, който е идвал сам, разбира се, усеща магията на планината. Но когато е обграден с хора, които търсят, които се стремят, независимо на какво еволюционно ниво са, се получава една общност, получава се едно... магията е много по-голяма. И всъщност аз преди години имах едно много силно преживяване, в което разбрах, осъзнах с цялото същество как всички сме свързани и плуваме в океан от любов. Но за да стигнем до тази идея за братство и единство, минаваме през себе си, през личностното изграждане. Защото когато ние не познаваме себе си, как можем да постъпваме правилно и истинно? Значи, пак, за да достигнем, нали, братството е хубаво да, аз съм за това, обединение и братство, но то е много силно, когато индивида е успял да интегрира в себе си, да се освободи от автоматичните програми или се е освободил от матрицата и когато е успял да интегрира в себе си двата полюса. Духовният живот само може да ни, като един опитен капитан, да насочва кораба на нашата душа в океана на живота. И двете групи сякаш не са доволни в реалността, която живеят. Затова търсят и се опитват да създадат нова. И едните танцуват, и другите танцуват. И едните скачат, и другите скачат. Разликата е сякаш в посоката. Едните го правят навътре. Учат, четат, променят се, развиват се. Докато другите се опитват с нещо отвън. Да убият болката и проблемите отвътре. Това няма как да стане. Хапчетата или всеки един транс, с който се опитвате да замените проблемите вместо да ги решите, само ще убиват и претъпяват още повече душата ви. Изгубваш ли се? Изгубваш се. Да, тотално се изгубваш. Имам познати, които изперкаха хора с все такива кръстове. Това, че почва да си мислиш, че едва ли не си пророк на света и такива неща. Имала съм 2 или 3 случаи, които такива съм виждала. До какъв етап беше стигнал? Ами до етап на така модерния в момента наркотик пико. Да, което буквално ти изпилва не само мозъка и вътрешностите, и лошото е, че не го усещаш докато го взимаш, защото каквото се си говорим, наркотиците са и болко успокояващи. Нали? Изтръпват ти тялото, спираш да усещаш болка. Изглеждаш по начин, по който си е така супер енергичен, неадекватен, мислиш много първосигнално и агресивен си също така. Общо взето, да, грозна картинка, нали? Имаш някакви доста странни виждания за живота, като например днес ще се буда, ще отида, ще си взема и после ще отида примерно на беседката зад нас, ще друсам с тия от квартала и после ще обикалям сигурно квартала по цял ден и така нататък, цяла вечер и на другия ден пак и така. Жмъркаха всичкото пико, има фана човек, много съм надъсал, не съм спал от не знам от кога. Като не си спал, само супичката се иде човек, на супичката, нали, да се лъзга, тия кюфтета, мюфтета, паржоли, там. А наркотиците вървят ли ръка за ръка с нещо, примерно определена музика и да изпадаш в транс или игри, чувам, че е много модерно, взимат и после почват да играят някакви игри в интернет и се чувстват изключително
големи, побеждаващи и силни. Има такива, които се съдрусят и ходят и играят по цяла нощ и по цял ден и си правят направо маратони. 3 дена, примерно, играем по цял ден и по цяла нощ, примерно Лига или Fortnite. Това са игри, нали? Да. Какво си мислиш, бе? Ако ще вярваме някакви самолети, ами ще се развият. И има го, да. И при тях го има го и по музиката, то и по чалката, и по черното, и по техното, навсякъде. Общо взето хората, на каквото и да е заведение, хората си употребяват наркотици. В България адски много хора наистина го правят. И много малки хора. И малки хора, да. Имам едно момченце от моя квартал, където на 12 години е започнало. И в момента на 15 и казва, че не може да живее без тези неща. Опитвам се, говорила съм си с него на тази тема, обаче ти когато си по това въздействие и изобщо си викаш, какво ми говори какви са тия глупости, където ми ги разправят, тук да не ми е майка едва ли не, какво ще ме получава. И какво се оказва, че опитвайки се да избягаме от нещастието, което виждаме в живота си в момента, отиваме на някъде в главата си и после дори не може да се върнем. Влизам в една дупка, в буквално едно и също ежедневие. Едно и също нещо ти се случва. Мислиш за едни и същи неща, за това как ще отидеш на партии, или за това как ще отидеш да играеш игри, или ще си някъде по автори. Но общо взето да, изпадаш в едно такова въртящ се кръг просто. Не отиваш не отиваш нагоре. Можеш единствено надолу да паднеш или да се въртиш на едно място. Когато ни се случват нещо тежко в момента или виждаме, че се намираме в ситуация, която ни се повтаря отново и отново, е добре да си зададем въпроса как така аз съм извора или източника на всичко, което се случва в моя живот. Да осъзнаем, че аз съм режисьора на моя филм, аз съм продуцента, директора, главния герой и аз раздавам скриптовете на всички около мен. И ако нещо не ми харесва е да погледна какво мога да променя в себе си, защото хората и ситуациите са едно огледало на моя вътрешен мир, на моя вътрешен свят. И всъщност истинската духовност е точно това, да започнем да коригираме себе си. Добре, ако аз сега съм едно момиче, което стои, гледа най-вероятно този материал, чувства в себе си, че нещо липсва, ама не знае как и на къде да тръгне, какво би казала? Кое е първото нещо, което трябва да направи, за да поеме по този път? Той после ще работи. Какво бих и казала ли? Бих казала, че тя е прекрасна. Че трябва да се обърне към себе си. Как? Какво да направи? Кое е буквално? Първо с ума си да се обърне към себе си и да се помоли на душата си, да й прости. И тя да се прости на ниво съзнание. Осъзнато да изберем дали да стоим в старата повтаряща се автоматично матрица, унаследена от родители, прародители, от обществото, или ние ще изберем да простим на себе си, на другите, дали ще изберем любовта, дали ще изберем хармонията и мира. Всъщност, мога да кажа, че ние нямаме време. Ние нямаме време да живеем в тъмнина. Живота наистина е красив и когато преминем, когато се изкачим на върха и наистина виждаме тази красива гледка, наслаждаваме се на този кристално чист въздух. Ние наистина си казваме, добре беше, добре беше. Видях едно момиче, буквално едното тако беше по-малко, другото беше по-голямо, беше съвързано на една много странна опашка, беше тотално... Даже не знам думата, разбирате ли, даже не мога да го обясня. Много грозна картинка и се разнася по... така бях в един хотел, в един автор, след парти и така нататък и тя буквално се разнася през всяко едно момче. Едното я махне, тя отива при другото, третия бутне, защото тя е отвратително, мисля, супер грозно това нещо. Тя е мъртва. Отврати ме самата гледка, самото нещо, супер много отврати и си казах, не искам това нещо да се случва с мен. Просто си казах, че не желая да се виждам след време по този начин. Не желая моето бъдеще да бъде такова. Искам да правя, имам си принцип цели в живота, искам да правя нещо, искам да съм някой, искам
хората да знаят просто, че съм направила нещо в този живот, а не просто, че съм седяла и съм се търсила и буквално нищо. Съм седяла на едно ниво и съм тъпчела. Това ли е най-силното оръжие, което има човек? Себеосъзнаването, да. Това реално да знаеш наистина кой си, какво правиш и да се виждаш отстрани. Тогава ходех на партията и просто за един момент спрях да хода. После отидох на парти, без да вземам абсолютно нищо. Изкарах си супер яко. Това сигурно беше най-якото парти в живота ми. Наистина толкова не съм танцувала през целия си живот. И осъзнах, че мога всъщност да се забавлявам и че мога да правя много... Мога всичко всъщност да правя и без тези неща. Има ли нещо, което наркотиците те взеха необратимо? Да, усмивката. Адски много вреди това нещо на зъбите и на усмивката. И супер много съжалявам за това, че това нещо се е случило. И със съжаление има време, докато успея тотално да си стъпя на краката и да успея да си оправя. Но се надявам, че някой ден това ще стане. О, красивото му момиче. Взеха ми годините, които бегло си спомням точно, нали, всичко, което се е случвало. Обаче пък ми дадоха това да знам коя съм и какво искам и това да се обичам повече, да се уважавам. А прости ли си за тези 3 години? Да, простила съм си го, просто защото съм се осъзнала. Всъщност това ми е прошката, че се осъзнах и аз коя съм и какво искам и колко съм силна всъщност, каква ми е волята. И в момента гордостта, която изразявам от себе си, че това нещо съм го преживяла и съм го преодоляла и вече не е част от живота ми, нали. А вашите? За тях прошка? Да, въобще заето си се чувам с тях, колкото да чуя, че са живи и здрави. Това ми е достатъчно. Когато бях млада и много ентусиазирана и исках много големи неща и намерих братството, казах, ето сега искам отговор как да дойде пролета в живота, как всъщност да стане много хубаво, да стане едно светло, да стане едно топло на всички нива. И в една беседа срещам нещо, което той казва и ми даде отговора. Той казва така, единственото, което се иска от човека е в този студ, в който живее, защото този свят е много студен, много е суров. Единственото, което се иска, казва от ученика, е да влезе в своята къща. Коя е нашата къща? Това е нашето тяло. Да я поддържа чиста и да запали своята печка. Това е сърцето си. И всеки ден да слага огън и да му е топло и да му е чисто. И ако някога някой почука на вратата му, да отвори вратата и да сподели своя свещен огън от сърцето си. Ти цялата си в татуировки, може ли само за секунда да покажем? А те снимките ще видят нашите зрители, но много е красиво това на ръцете. Имат ли някаква символика? Имат една единствена символика. За мен, нали, нещо като защита. Защото по принцип, така, когато видиш примерно един целият човек в тато си и си викаш, че човек е много груб, той е много лош, не трябва да се занимавам с него и да го закачам и така нататък. И затова съм го направила цялото това нещо, просто хората да не ме занимават. Защото се чувствах слаба и се чувствах слаба точно заради родителите, защото те са много важна част от живота на един човек. Когато ти имаш дете? Когато аз имам дете, ще му давам абсолютно всичко, което аз не съм получила. Даже ще стане смешно това, дори някой да ми забрани да се прибера, мисля да ми сложи вечерен час и да ми каже прибери се в 10 часа, защото мен никога не са ми го забранявали. Абсолютно никога. И на тази възраст вече осъзнавам колко много всъщност ми е липсвало майка ми или баща ми да ми каже, ти нормална ли си, как така ще ми излизаш тук в 10 часа, нали? Знаеш какво може да ти се случи? Супер много се притесняваме за теб. Не, изобщо те... Ти ако може сега е тук да кажеш едно изречение на твоето дете, дай Боже, който да дойде след години, какво би му казала? Не се страхувай да бъдеш такъв какъвто искаш и да покажеш на света това, което си, но го прави с мярка и с много мисъл. Полагай в това нещо. Примерно. Много е харесала хора, наистина много. Аз съм наистина впечатлена, защото мисълта ти е
Все едно, пред мен стои един 30 годишен човек, че повечето и на 30 не могат да осъзнаят такива неща за себе си, какво остава на 19. Въобще искреността, с която подхождаш, силата и смелостта, които имаш да го кажеш, аз мога само да се възхищавам и едно огромно браво от моя страна. Изключително много Зори успяхме взаимно да я убедим да застане пред камерата, но това е причината аз да бъда днес тук. Вече ви разказах за нея в един мой пост във Фейсбук. Само много набързо, понеже докато се говорихме, супер спонтанно се роди една мисъл, която тя каза и много не се иска тя да я сподели. Какво си прочела? Разкажи ми. Тази сутрин, когато на молитвения връх чухме словата на учителя от една негова беседа, ми направи впечатление една мисъл, която така ще споделя с вас. Учителя казва: вие искате да оправите света. Не, вие не можете да го оправите. Кой е направил света? Света може да го оправи този, който го е създал. Бог е създал света и той може да го оправи. Ангелите се грижат за децата, а човекът може да оправи единствено себе си. Прекрасно казано. Много ти благодаря отново за всичко. Много ти благодаря наистина. Искрено за това, че ме доведе тук, означава много за мен и научих много неща. Не, всъщност аз никой никого не води. Тук духа ни води. Днес ви показахме две крайни групи на нашето общество. От едната страна духовно братство, от другата истинската история на бивш наркозависим. Ние показваме, а вие решавате. Какъв искате да бъде вашия живот?